И какво става хора и машинки? Днес ще направя 5 или 4 епизод на Minecraft Pocket Edition. Продължаваме с оцеляването в YouTube. Днес мислих да играя с двама приятели, но двамата са на село и не могат. Сега тук спряхме, тук започваме. А сега почваме, ще убим. Там ще направим стълбички. Не става вечер. И така. Спиме, ставаме весь. Дъжда спря. Ще копаме още да имаме камък. Полезен е камък. Няма лошо за камъка. Кол ми трябва, кол. Добре, ще вляза още по-новата тази пещера, ама... Кол, искам. Видях там. Чуваме в къща да ги оставим. Ще си направим каменни стълбички. Моя грешка. Стълбички. 20 да има. Имаме си камък доста. Дърта не ще взема. Дърво. Значи трябва да стигат. Само ще ги сложа тук. Айде. Така, тук. Ще спра тръчка. Ръка. Така. Само че. Ръвцето. Хоп. Така, тук. Стана яко. Готово. Така е готно. Слагаме кабелсон в стълбите. Фак. Случвало ми се много пъти. Така. И ще градим с оградки ето сега. Така. Стълбичките няма да ми трябва повече. Дървото ще ми трябва за оградки. Или... И си дадах толкова много дърво за така пръчки. Значи ще направим кабелсон. И такива. Доста направим нищо. Имаме, няма лошо. Дърт. Стана тук, къде е спрял. Така. Гозно стана.
че точно ми стигнаха, но трябва да направим така. Не може да се прескочат, ето. Изтървах си телефона. Така, ще отида за дърво. После ще направим и тавана. Така. Обичам на бяло кокошки просто. Крава, трябва ми кожа за... да мога да ядя закон. Направо изключих как се казва. Ще направя. Вон тук крало. Само те пускат кожа. И ще се верим. Един стак дърво. Нещо се излезе. Ще можем ли? Прескочил това. Чакай. Къщичката ще се осветим, когато имаме. Когато имаме торчове, ще осветим. Къде ще направим така. Много готино ще стане. Когато викам приятели, овца бяла, за още на легло, 2 овци. Бам, лап. Слизаме. На 1 и на 2 хитоса. От овца. Не, фак. Хол. Пес. Откъс. Чаме към вкъщи. Вот. Така. И сега пробвам дали... Въобще не знам как се прави. Да се направя бутушки, но не искам бутушки. 5. Така. Работваме с дървата.
Слагаме си го вътре. Имаме още вълна. Вземаме половината дърво. Слагаме печката. Тук горе слагаме тези пържоли и чакаме се изпекат. И хора, връщам се след малко. И върнах се, хора, взимаме си пържолките. Слагаме тези оцети. Това става вечер. Когато се събудим, ще спра клипчето. Така. Честът ми е почти пълен. Овца, не коза. Само да станат. Взех си дървото. Опа. 6. Съединяваме и ето. Чун-чун-чун. Така, легнахме си и ето това ще е този епизод и чао от мен.